В Цар Калоян вече пета година, на която и врата да почука човек, веднага ще намери хора, които все още с ужас си спомнят наводнението, колкото и да се мъчат да възстановяват къщите или да успокояват душите си. Въдругерията ще чак да се отдавя тук, водата дойде точно до тук. Дойде като бясна хала. Емел и те ми застана и каза, не мога, вътре ми бушува всичко. Се обърна и каза, че това е бедствие. Не е бедствие, това са езовири, скъсани езовири. А тя каза, че е валял дъжд. Дъжд валя, но не от дъжда е само. Това е бедствие, което аз бях свидетел. И това дърво беше покрито. Аз бях насреща, аз и едно прасенце. Господ ме спаси от смъртта. И отведнъж, ама, като ще кажеш нещо, се отприщи и не заля вълната. И след това казаха, езовира. Според хората тук, случилото се в село Бисер се дължи и на това, че не е извадена поука от тяхната трагедия. Според вас, взехме ли си поука от Цар Калоян? Да, и положително да покажем. Кое е положителното в трагедията в Цар Калоян или в Бисер? Според вас, като гледам, няма нищо положително. Тези пет години след наводнението, успяхте ли да си възстановите живота? Не. Не. Сега даже е още по-лошо. Почват да се цепят стените и да пада мазилка. Една тухла не ми дадат. На огради не са давали. С къща ми напукана, дадаха малко баластра, измиха ни очите. Те си напълниха, направиха си вили къщи. Освен минерална вода, нищо друго не ни дадаха. Едно лице, сега, дали Шабан беше, как се казваше, има го на второ място и на предпоследно. Значи, два пъти взема по 28 000 лева, само на един списък. След наводнението някои хора се оправяха, някои изобщо не се оправяха. Защо така някои само? Защото така разпределиха средствата. Аз съм пенсионер и просто бях свободен. Къщата му не беше пострадала и исках да помагам. Искахте да участвате? Да, разбира се, но не ми позволиха заместник-кмета. Как се го обяснявате? Обяснявам се, за да видя някои работи, много ясно. Тогава се събраха много дарения. Какво стана с тези дарения? Абе някои бяха раздадени на свои хора, някои неправомерни. Пред вас излезе ли цялата истина тогава за Цар Калоян или не? Според мен не излезе. Кой тогава беше виновен за вашата трагедия? За нашата трагедия ти казаха от дъждовете. Обаче такъв дъжд не е валял, за да не наводни. Само язовира. Не можа да излезе истината. Защо? Ами защото ние 120 жалби подавахме в прокуратурата. Посочихме, че има виновен, а прокуратурата, следователите така направиха, че заметаха нещата, за да не излезе истината. Страхувате ли се сега, че при едно снеготопене, усилено и евентуално нов валеж, че ще стане също? Защо? Защото не знаем какво е състоянието на язовирите, докъде е стигнал. От наводнението не е правен канала въобще, никой не го интересува. Този канал не е направено, нищо не е почистено, никой не знае в невидение. Аз живея на 20 метра от реката, която ни заля. Искам да попитам, пари отпуснати ли са за почистването на коритото на реката? Понеже знам, че парите са отпуснати и какво се направи? Може ли да се дават на концесия бракувани езовири? Те са езовири, са дадени не за риболов, за развъждане на риба, защото ако за няколко това е бизнес, за другия въпрос на оцеляване. Те са направени за водосбор. Обичайната практика в България за сега е да се върви след събитията. Може би гласът на тези хора поне този път ще е на време. Преди снега, преди топенето, преди пороя и преди съболезнованията.